TV. Приятно цъкане! Здравейте, драги зрители на Gplay TV! Аз съм Диги и тази седмица ще си говорим за света на Overwatch. Компания ще ми прави стаки. Йоу, какво става, пичове? И директно се хвърляме в първата тема, която съм подготвил за днес, която е доста интересна, главно защото става дума за бъдещето на Overwatch. Това е едно много интересно интервю с Аарон Келър, който е асистент гейм директор на Blizzard за самия Overwatch. И... Упс, тук ме рексват в чата. Първото нещо, което съм подготвил е, така да, за което се говори в това интервю, е Quick Play. И по-скоро се адресира един от големите проблеми на Quick Play, а именно стакването на герой. Какво ще разберем, рече стакването на герой? Примерно, играете някои от тези контрол маповете, които са с защита на един поинт. И втория поинт винаги има много голямо предимство за защитниците. И нещо, което се случва е, че може да се вземат примерно 6 диви. Когато вземе 6 диви, буквално става един момент, в който имате никакъв даунтайм на дясното копче, т.е. на щита, да. И 5 диви стрелят, една дива ги пази и просто стоят и не могат да умрат по никакъв начин, никога. Да. И такива експлойти просто не са интересни. И реално той казва, че да, значи това е проблем и реално погледнато иска да направят така, че да има casual мод, в който да няма hero stacking, подобни правила на competitive. Защото в момента, ако искаш да тренираш за competitive, няма как да тренираш за competitive casual, просто защото там повечето хора много тролват. Един вид да има един fun мод, как в момента е само броула такъв, но да има един fun мод, да има един casual, който е един вид normal key, които са с правилата като ranked и самия competitive. Ти какво мислиш за гейм модовете? Мисля, че е супер найс по принцип да има някакъв начин да се пречупа стандартните правила. Точно това с възможността да избираш един герой няколко пъти беше премахнато в League of Legends доста отраничко като възможност. И от тогава играта се развива доста добре. Нали? Аз въобще не виждам да има някакви забележки или трудности. А и по някакъв друг начин, че да можеш да практисваш. Ако нали, сте try-hard отбор и искате да играете сериозно срещу други хора, има доста хора в ладера и в модовете в момента, които просто тролват игри или пък влизате така, за да се забавлявате. Ти му казваш, бе, играй сериозно, бе. И той нали, вика, не ми пука, аз съм нашъл нали, малко кеф да си направя. Ти просто искаш да си дигнеш ранка и така нататък. Така че винаги е много добре и винаги е плюс да има повече опции, в които да можеш да си избереш да играеш. Това, което каза специално за ладера, също е по-голяма тежа, защото в момента те имат еквивалента на Dynamic Q-то в League of Legends, който беше преди. И това значи, че когато играеш, независимо дали си сам соло или сте 6 човека в фул парти, имате едно и също, един и същи MMR. Ти си имаш този един ранкинг. Да. И реално ти, примерно, ако си много по-добър от отбора си, ще губиш тях повече, защото те ще са по-слаби от тебе и ще играят на по-високо тело. Или обратното, да, ако 5 човека са много по-добри и те носят, ще дигнат супер на високо и ти ще си с едно буснат. Да, тотали буснат. И така поне нали ще има еквивалент. Примерно, ще играеш само с отбора, играеш ранг само с отбора, пък иначе ще играеш нормалки или обратното. Добре. Второто нещо, за което се говори в интервюто, е вече са същинските гейм модове. Това всъщност са типовете килта, но същинските гейм модове, които в момента са само 4. Дори по-скоро са 3, не са 4. А именно Control, Assault, Escort и хибридните, които са всъщност Assault с Escort. Първо, да, което буташ, е същото. Първо взимаш някакъв поинт, след това буташ пейлода, като е приемана тази новата карта Einschwald. Така ли се казва на немски? Че малко не съм говорил немски от 15-ти на години. Eichenwald е нещо такова. Eichenwald? Или Eichenwald? Реално, това е новата карта, много е готина, самата е мега епична и прави нещо, което в FPS, аз поне в такъв тип FPS почти не съм го виждал, именно играеш много с нивелацията на нивото. Един вид, именно, има точно, много ми високи, буквално веднага. Има кули, гигантски кули. Които... А където можеш ли да се качиш физически с героя си? Уоу, да, това ще е доста готино. И ще трябва да се оглеждаш по някакъв такъв по-нестандартен начин, по който не се свикна. В повечето шутъри гледаме хоризонтално, нали? От време на време има някой над нас лекичко, ама не и да е на кулата, е тук отгоре. И някои герои могат просто да се качат, примерно както Дива може да долети до там, примерно Ханзо може да се качи просто по самата кула. И това прави много, много интересно тези експерименти, но те казват, че много са експериментирали с всякакви видове карти и за тях най-важното нещо, когато се прави една карта, аз говорих с гейм модове, не знам, тук се прекъсвам за секунда, е реално картата да е viable за всички герои. Да не е така, че един герой да е буквално useless на тази карта или да е мега overpowered. Естествено, да. По принцип винаги трябва да е така. Добър вечер на всички в чата, между другото, защото гледам, че има голяма активност. Ева, че гледате.
Но да, няма как просто да решат, няма как да решат да правят игра и тя да не е балансирана за всички герои. Или пък нова карта, нали? Но въпросът е за самите гейм модове, защото реално погледнато, те са правили гейм модовете, в началото са експериментирали много повече. Нали, класическите гейм модове ги знаем. Capture the Flag, примерно, е нещо, което го няма. Free for All също нещо, което го няма. И реално те са експериментирали много повече модове. И главното нещо е, че първо са открили, че ако има два обжектива, примерно трябва да се сплитвате по картата, да. Когато 6 непознати човека започнат да играят, това става такъв хаос. То в момента става хаос с супер стримоянти обжектива. Буквално една линия по картата на къде ходиш и на пак не се събират хората, да. Не се групват. Представи си, когато трябва два или три места едновременно, направо всичко се свършва. И това би било супер интересен мод за компетитив, но доста недобър за отбор от 6 непознати човека. Mm-hmm. Другият, специално за Capture the Flag, причината поради която го няма, е, че би било защо? Много небалансирано за някои от героите. Така и какво значи това? Ти да, всъщност, че... защото има герои, които могат да се телепортират или пък да пускат някакви шилдове и така нататък. Всъщност, наистина. Защото Capture the Flag ни беше едно от любимите неща в Team Fortress. И там просто имаше един скаут, но... който беше по-бърз от другите да, герои. Да, там нямаше толкова голяма динамика, нали? Реално нямаше. Единственото бяха някакви ракети и така нататък, гранати, но не чак такива супер holy shit неща, както са в Overwatch. И, реално, ако... така погледнато си мисля, че нали, е окей решението им. Ако не са изключили никога, че няма да има Capture the Flag, но на този етап не са намерили начин всички герои да бъдат viable, не просто от Tracer и Genji да са супер щупени, защото могат да ходят навсякъде супер бързо, да. А герои като Reinhardt да са някакви супер тромови и някакво да правиш. Reinhardt, какво правиш? Много ще говорим и за героя. Добре, дай си тогава направо като да героя ще говоря, но okay. Това е за гейм модовете. Да стигнем и до самите герои и начина по който всъщност, каква е тяхната... Модел? Не. Роля? Логика? А, не. Окей. Okay. Мото. Добре, мото. Нещо, което искат да постигнат. Мотото на героите какво е? Какво? На Blizzard. За правенето на нови герои. Рано дизайнерите. Oh. Какво е мотото на дизайнерите? Каква е причината? Какво искат да направят с тях? И главното нещо, което искат да направят е цитат от интервюто. Filling the holes in the roster. The roster. Кое ще рече? Да ако попълнят има... дупките, едва ли не. Да, не като South Park, не Не баш така, но... Става дума, ако нещо липсва, нещо, което може да се направи по-добре. Примерно в момента най-голямата дупка в героите е уникалността на Reinhardt и това е, че няма друг герой, който реално може да е един танк, който всички нали, да се събират зад него, да могат нали, да стрелят подвижна стена, която се движи да, един вид. Което е супер няма як. Друг такъв герой, супер готин е, обаче на някои места е задължителен. И те да. Не искат да е така, не искат да е задължително без Reinhardt, не може, край. Да. Или пък не искат да направят герой, който да има подобните функции неговите и да не приличат чак толкова много на него. Те искат да направят това, но все още не са намерили перфектният баланс. Да, точно не, перфектният не е баланс. Но един достъен герой със щит, който да. Има друго оръжие. Да, точно нали? Именно точно това иска да кажа, но ти го каза по-добре. Това е реално... Винаги искат да допълнят нещо, което може да върши подобна роля, но никога да не е абсолютно същата. И нали това беше сега с новия релиз на сапорта Ана, защото това е някакъв хибрид, който аз лично не съм го виждал. Знаете ли дали си виждал снайперист хилър до сега? Аз не съм виждал. Снайперист хилър никъде като концепция не съм виждал и даже само като го чух първия път си викам ходиш и това... I don't know, mate. So... Поред мен също е много интересно специално да. Ана като герой и реално тя прави това. Тя е един много high skill support, защото всички останали сапорти са point and click или да, просто... направо нали, AOE всичко, а ти буквално за да хилваш трябва да aimваш в твоите хора. Което е nice. Което ако си добър с нея има много reward, ако си да. Слаб с нея има да играеш Ана. Да, смени си просто героя и никакъв проблем. Нали? Да, казахме това и за... И си играя Ханзо нон-стоп. Така ли? Да, само Ханзо. Nothing else. И реално те винаги, Blizzard се опитват винаги да запълнят нещо, което или не се случва достатъчно добре, или някаква ниша, която в момента някакви герои правят, които не са специализирани в нея. Един вид всичко да има специализиран герой за него. И може да очакваме още доста релизи и на, както и на карти, така и на герой. Най-вероятно дори и на гейм мод, когато успеят да намерят такъв балансиран за деловете, които да им харесва. Защото в момента да. Главното нещо на Overwatch, че той си е нали, пълна, много готина игра, но няма толкова голямо variety в това какви модове можеш да играеш. Да, реално, просто защото variety-то е изместено за героите. Просто имаш много герои, с които можеш да играеш, които са коренно различни един от друг, повечето от тях. И именно за това не виждаме толкова голяма вариация в модовете. Но нали, просто няма как
едното да е повече от другото и затова. Но те се опитват да намерят баланса между двете. Но тук идва точно и малко или много моба кръвта на играта, mm-hmm. ако може така да се изразя, защото Overwatch много по-различен е от стандартните шутери, като например Counter-Strike. Или пък Call of Duty, Battlefield и така нататък. Да. И дори и от Team Fortress, смея да твърдя, е доста по-различно. Тоест си е собствена игра, която нали, като съсъм доста уникална. По-опростено е като моба. Нали, нямаш експириенс, нямаш някакви скилове, които левелваш, но за сметка на това имаш герой, който всеки един герой си има уникална да, скилове, има ултимат. Да, имаш ултимейти. Това е най-нещото, което ме доближава мене. Нали? Как да го кажа? Това е нещо, което доближава Overwatch до мобата. Тук ще влезе в Blooper Reel на следващия епизод. Шит. И последното нещо за героите е... начинът по който те дизайнват меле герой. В момента Рейнхард е единствения меле герой. Uh-huh. И е доста той е минал през много итерации, за да стигне това, което е в момента и наистина да се чувстваш, че може, че е окей да играеш с този герой, защото нали как работи Рейнхард? Ти си човек, който стои със щита, мястото време на време там по един фаербол и когато вече стане самото меле, или можеш да чарнеш противника от отбор, или просто ако сте при тебе мелето, завърта се, почваш да махаш чука и какво стане. Да. Също става се повече с някакъв буздоган, отколкото с меч, нали? Whatever. И реално на доста добро място е според мен Рейнхард също в момента. Много добре се свързват уменията му едно с друго. В началото на разработването си, реално Генджи също е бил меле герой. Реално Генджи е този, който ута му в момента, който нали, вади меч и почва да прави много демидж. Да. Нали, което не е като буздоган. Ами просто... Да, не е като буздоган. Тогава бива перманентно в меле форма, правил значително по-малко демидж, но главното нещо е, че ти когато играеш FPS, ако някой ти е буквално in your face и постоянно се движи, особено герой с много мобилност като Генджи, който се движи, може да дашва, може да се върти около тебе, реално той винаги ще те хитва, защото той е меле герой, просто натиска на копче и то винаги ще те удари. Винаги ще те удари, да. Трябва не, да го тракваш. Не, иска малко aiming, ама... Ти трябва да го тракваш с weapon-а си и това е много по-трудно. Еми, това е, ама... Да, много по-трудно е, ако си с по-нисък сенс, нали, да се завъртиш и да можеш да го следиш и да го хитваш всеки път, а не да стреляш по някоя стена, right? Обаче това е част от идеята на меле героя. Той, ако е скилнат играч, ще се върти около тебе именно за да не можеш да го оцелиш и за да има достатъчно кръв, когато стигне при следващия си таргет, да мек твоя тиммейт, примерно. Blizzard точно това са го тествали в началото и се оказа, че е супер счупано, защото е много трудно да го целиш. Той има много голям адвантедж пред тебе, ако успее да стигне. А на него не му е толкова трудно да стигне, просто защото е много мобилен герой. Може да катери стени, да пада от всякъде и да дашва. Да. И затова нали, сега е стигнал до момента, в който е сега Генджи. И реално в интервюто продължава да говори Аарон Келър за тези проблеми, които са имали с създаването на меле герой. И... Добре, за да не бавим много времето, защото почна да напредва, нека преминем и към втората част, освен ако ще допълниш нещо за модовете на Overwatch или героите. Не, всъщност с удоволствие ще се радвам да има още модове или пък още герои по някакъв начин да продължават да раздвижват играта, но това са Blizzard, те могат да кажат скоро, съвсем скоро и да не релизват нищо с 3 години. Това са Blizzard, но все пак ще се радвам да има още нещо. Аз за заключение мога кажа, че като на човек, който си нали, още в началото си преордър на игра там, било то 10 минути преди релиса. Това е друг въпрос. Нищо, имам си преордър. Когато си, реално не съжалявам за това, че съм си взел играта, че съм дал тези пари, независимо дали сега нямам време или не, знам, че рано или късно ще имам време да подсъкам повече. И просто е много готина идеята, че за разлика от нещо, което в гейм индустрията в момента стана масова практика, да се изкарват DLC-та, и сизън пасове, особено. Това е нещо, което мен лично, буквално аз като видя тази думичка и независимо каква играта, казвам, не, аз това няма да игра. Да. И много кеф, че Overwatch точно това са направили и рано monetization, нали така се казва? Monetization? Схемата им е изцяло козметична и реално нямаш никакъв advantage и това е много важно за една competitive игра. Доста найс. Добре, преминаваме, като казахме competitive игра, Да. Тези от вас, които не се интересуват от Overwatch, това не го знаят в момента, но с пълни сили тече и вече са квалифицирани отборите от Европа, които да играят в Overwatch World Cup 2016, първия World Cup в Overwatch. Yeah. Аз дайва на пълен екран, ако може за малко. Реално, първо, само да покажем, българите биха се достойно, но за жалост... Бяха в, може би, най-тежката група на този турнир. Италия и Русия, да. Двата, които са класирали се отбора от групата, са двата отбора на първо и на второ място по рейтинг
в, като соло кю играчи. Един вид, абсолютно, независимо каква игра може да ги, да ги съпоставите, това са най-хай ELO играчите въобще в Европа. Да. И руснаците са доста хай ранкт. Доста хай ранкт, да. И за жалост нашите отпаднаха. Мисля, доста бяха препреснати от руснаците, от италианците и за капак и от израелците. Но да, в крайна сметка има обаче доста нации. Тук, доста нации, 6 групи. И от тях са излезнали първите двама, нали, от всяка група, като групата не е от 4 души, както сме свикнали, ами от 5 отбора. Реално. И играеш само по една игра, за да може да свърши малко по-бързо. Като класираните отбори, реално за самия BlizzCon, където мисля, че ще бъде World Cup, не съм сигурен дали е точно на BlizzCon, но би трябвало да е там, близък правят на BlizzCon. Би трябвало да е на BlizzCon, да. Германия, Финландия, Франция, Швеция, Русия и Испания. И нещо, което исках да направя малко повече но върху него е, че във всяка една група първият отбор излиза с 4-0. Нали така? Всяка една отбора, всяка една група, първият отбор е без загуба. Да, отборите, които са в този първи рунд... Тези, които нямат загуба, няма да играят един също отбор сега. Не, тези, които нямат загуба, да, те играят също, нали, първите, също втори, на Хикс винаги е така. Но те също нямат загуба, нямат загубена карта дори срещу отбора с вторите. Всички, които са били 4-0, след това са 3-0. 3-0, 3-0, 3-0, 3-0, 3-0, 3-0. Да, да, да. Буквално в момента Overwatch до такава степен явно... Има разлика между наистина добрите и тези, които си играят, нали, за по-кежуал, така по-за кеф. Но, нали, те си сборка, просто отборче, но... Right. Те всичките са сборка, малкото най-малко, че не са отбори. Да, но виж каква разлика има между един отбор и друг отбор. Което... Исках да кажа, реално не е толкова разликата в самите отбори, колкото че играта изцяло се решава на скил. Защото когато имаш, нали, игра, примерно като Hearthstone, ти може да си много по-добър играч от някой друг, но като изиграете 7 игри, нали, все в една може да му вържи. Ти пак ще биеш, нали, 7, от 7-те игри, спечелиш беста в 7, примерно. Но една игра може да му вържи, една игра да ти вземе. Докато дори в League of Legends и в CS това също може да се случи. Mm-hmm. Но в Overwatch явно в момента сме в етап, в който това още не е там. Още не е там, но играта е много млада, eSports частта е много млада, има още страшно много време и страшно много матчове да се гледат и да се изиграят, докато всички станат наистина добри и започват да видят, защото сега скилнатите играчи тук от Русия, от Италия и така нататък, някой друг отбор ще гледа после записа, нали, те ще се казват тези неща по-нататък. Ще гледа записа, ще види как са играли и ще каже, окей, това е готин плей, айде ние да го правим, примерно тази композиция доста добре работи, ама никога не сме я правили, нали? Айде да я тестваме, практизваш малко по този начин и така нататък и те нещата ще започнат да се случват според мен, което е доста найс. Nice. И то точно това стане в първия матч, нали? Не втория матч, Италия срещу България, първия беше. Те ми разказаха момчета от отбора, че се справи с една стратегия, която вече е мейнстрим, но тогава не се знаеш толкова много и те за първи път я виждаха, която е стандартно се играе два танка, два сапорта и два DPS-а, а те са играли три танка и три сапорта. И просто... те са някакви батки супер нагрухани с хилинг отзад и въобще... Цялата схема, съвсем накратко, танковете се, нали, взимат демидж, Ана ги хилва, Ана събира много по-бързо тимат всички останали и те влизат с един танк, който е, който е буснат от Ана и просто, нали, може да ги спреш. Ясно. Нали, вече знае стратегията, знае как се играе, защото нея вече е common knowledge, но тогава не беше. Така че, както каза, много такива неща може да ги видиш времето. Да, но за мен главният поинт, който иска да кажа, е, че буквално в момента Overwatch е изцяло игра на скил, въпреки че тя изглежда супер casual като игра, нали, като влезеш да седнеш да тъкаш след работа, ти можеш да играеш casual, но на професионалното ниво в момента или поне на малко по-високото ниво е буквално по-добър играч, винаги печели. Според теб това хубаво нещо ли е за една игра, като в StarCraft, примерно, или е лошо? Естествено. Точно именно от моя опит, винаги се радвам, когато по-добрият играч винаги ще спечели. Още от времето на Brood War се радвам именно на тази механика. Когато имаш повече скил, повече тимплей с отбора ти, винаги да излезнеш победител, нали? Или пък просто да имаш голямо предимство до момента, в който не сбъркате или пък нещо такова. Нали? Но доста най-с ми изглежда за сега и от малкото, което съм гледал, защото не успях да следя на живо, нали, баш игрите, как са били пиковете, композициите и така нататък, но ми харесва, че има отбори, които са фаворити вече и че има такава доминация от няколко отбора, докато другите, нали, просто си следят. Но при всяко напожение е доста
смело от Blizzard да направят World Cup толкова рано, нали, в Overwatch World Cup. С толкова много страни, с организация, с гласуване и така нататък. Наградния фонд е нула. Няма награден фонд. Наградния фонд е чест и слава за страната ти. Единственото нещо, което им плащат в момента на тези класираните отбори, нали, все пак ще им платят самолетните билети, спането, BlizzCon билета и гудибагове. О, отиват на BlizzCon. Така че те просто е безплатно ходят на BlizzCon, да. Но главно, нали, за чест и слава на страната. Ще всичките тези играчи, особено вече класираните отбори, преди мъж всички играчи са си играят в някакви други професионални отбори, някои от тях са вече, повечето от тях са и на заплата, имат си договори, така че лека по лека Overwatch започва да влиза в изпълнението. Да, видях, че Ninjas in Pyjamas имат вече Overwatch дивизия. Такъв. Какво става тук? Защото NIF бяха супер доминиращи в началото на CSGO по спомен, така че и то не за друго, просто защото нямаше толкова много други добри отбори. Но както и да е... Финални думи някакви? Финални думи... Не знам. Кефа се на Overwatch, яко ми изглежда. Харесва ми, че има повече e-sports насоченост и то само в най-високите нива, докато все още се говори за по-низките, за други модове, за нови герои, за това Blizzard, как са мислили. Да, именно тая новата карта е супер готина и много е разчупена, много е нестандартна в сравнение с почти всяко едно нещо, което съм виждал в шутър като карта, което е супер найс. Нали, опитва се Blizzard да направят нещо за играта си и това е доста найс. Добре, драги зрители, това беше всичко от нас, от Диги, от Таки за Overwatch тази седмица. Останете с предаването, ние се връщаме след малко.